Генерал Стоян Тонев, бившия шеф на Военно-медицинската академия, сега депутат от ГЕРБ. Ще успее ли министър Москов, новия министър на здравеопазването? В началото говорихме, че толкова много лобита и интереси има в здравеопазването. Как може да успее и защо може да не успее? Та няма изход да не успее. При тази ситуация в момента на здравеопазването, всеки министър на здравеопазването е задължен да направи точно определени и ясни стъпки. Тези стъпки, ако не се направят, ще бъде проблем не конкретно на Министерството на здравеопазването, а на цялото правителство. Колко интереси, кои интереси ще бъдат засегнати? Защото има географски, най-важните интереси са интересите на пациента, на всеки от нас. Но не бива да се позволява лобистки интереси, било на фармацевтични фирми, било на организации, които пряко са свързани с здравеопазването, да попречат да бъде направена една плавна, нормална и ефективна реформа. В програмата на и по време на преговорите, а и преди това, и в програмата на реформаторския блок и на ГЕРБ, има много малки разлики. Разликата, единствената реална разлика е тази по отношение на осигурителния модел. Тоест, бъдещето на Националната здравноосигурителна каса. Точно така. Какво става с нейната демонополизация? Много накратко в скоби, за да видим тази разлика. Опасността в случая е, че всяко рязко движение може да застраши системата. Тоест, здравната каса в този си вид, тя трябва да бъде запазена, но да се даде възможност да се стимулират доброволните застрахователни фондове и също така това, за което ние отдавна и в общината, тъй като аз имах удоволствието да работя с доктор Москов. Да. Той беше общински съветник и сме дискутирали тези теми. Основният проблем, който е в тази област е, че винаги трябва да се прави разлика между отделни региони, отделни области и отделни болници. Тъй като има така наречените системно важни. И единствената опасност през здравеопазването е да се наруши и тази система, която работи в момента. Лошо, но тя работи. Добре, значи вие сам очертахте първия кръг от въпрос. Чисто географското разположение на достъпа до здравеопазването. Да. Оттам ли ще дойдат първите проблеми? Ето, понеже стана въпрос и за Румъния. Докато български лекари на граница с Румъния ще ходят събота и неделя да дават дежурства в Румъния, значи има нещо, което не е наред. Най-елементарното, което винаги се изкарва на преден план, но това не е най-важното. 1400 евро заплата на работиш бърза помощ в Румъния. Защото доктор Арафат направи нещата както трябва. Да, наистина ги направи както трябва, но с много силната подкрепа политическа на Басеско. На няколко пъти. Тъй като пак сте ми донесъл подарък, този хеликоптер, който е за какво? Всъщност това е европейския хеликоптер за спешна помощ и ние не трябва да се опитваме да измислим топлата. Закачете си тази проклета слушалка, която ви тормози, генерал Тонев. Та, въпросът само с пари ли е или има, примерно, по специалности, различните специалности в областта на здравеопазването и интереси? И за да отидем към частните и държавните болници. Значи най-важното са хората. В България, в общи линии... Окей, всички знаят, че е така. Аз имам предвид, че ние все още имаме достатъчно специалисти, с които наистина да променим нашата, не само спешната помощ, а цялостното здравеопазване. Как тези специалисти, те си плащат сами, генерал Тонев и доктор Тонев? Те сами си плащат специализацията, за да станат... Това е едната страна на въпроса. Втората страна на въпроса е, че ето, например, за една специалност те получават между 15 и 35 лева. А една специалност се взима за 4 години. Ако аз искам да бъда ликуван при добър лекар, аз искам той да има поне 3 специалности.
Откъде да дойдат парите за финансирането на това? На спешната помощ, на специалностите, за да не ходят да дават дежурства в Румъния. Значи, ако утре се наливат едни нови 100 милиона лева. Направо ви казвам, ако аз бях, аз ще го отговоря веднага на този въпрос, ако бях министър на, на това финансите. Тъй като това е задача на НАП и на Министерството на финансите. Това не е задача на медицинската част, нали, която е. Защото не е ли част да се оптимизира? Оптимизирането е едно и то зависи наистина от лекарите. Но, всъщност, правилата на играта трябва да бъдат дадени от Министерството на финансите. Тъй като в момента какво се получава? Добре, нали, казва, много харчите. Направете съкращение. От какво се съкращава? От комфорта на пациента, от медикаментите, с които се лекува, и се получава точно обратния момент. Всяко съкращение в чисто медицинските дейности води до по-лошо лечение и до оскъпяване в бъдеще. Кой тогава да определи формулата? Как новия министър Москов и вие колко души сте в парламента лекари? В 16 души лекари. Така. Има и едно много по-силно лоби. Това са съпругите и съпрузите на депутати, които са лекари. Така. И вие, да? Как ще направите това оптимизиране? Значи, това оптимизиране може да се направи само ако се промени организацията на реално пътя на пациента. Как пациента върви от доболнична помощ до най-високото това край ниво? Това ли ще внесе доктор Москов, министър да, Москов? Да, да. Какво ще промени? Сега, разбира се, аз в детайли не съм запознат, но в общата програма, която се обсъждаше, това е различните функции, различната задача и различното заплащане на нивото на различните болници. Например, едно ще се изисква от една районна болница. Ето, той имаше пълната свобода да избере своите заместници, например. Така, това е ясно. Така, не, аз го казвам по повод на това, че един от заместниците е от там. След това... От Ардино, мисля, че дойде. Да, точно от Ардино. Да. Разбира се, веднага медиите отираха към, нали, жълтия момент, а не какво представлява наистина този човек. След това общинските болници. Общинските болници реално в момента, заедно с бившите областни, окръжни така наречени, са в момента гръбнака на здравеопазване. А то дава около 80% от реалната медицинска помощ. Ще има ли разслоение на заплащането по този тип болници, които вие описахте? Това ли значи, е част от програмата? Да, но не като болница, а като квалификация. Ако един лекар има висока квалификация, той ще получава повече. Той ще квалификацията получава е повече ли в Смолен, примерно, или в Каспичан, отколкото ако работи в София, по-малко специализиран лекар? Разбира се. Един високо ниво. И кой ще определя това? Директорът на здравеопазването. Здравеопазването, да. Или директорът на болница? Не, директорът на болница може да определя допълнителното заплащане, но не и заплатата. И тогава стигаме до големия проблем между здравните, между частните и обществени болници. Държавни и общински. Сега, частните болници имат своето място, но в България постепенно те започнаха да навлизат вече в сфери, в които са в ущърб на пациента. Тоест, това са сфери, които държавата трябва да поема по принцип. Например, ето, един много важен проблем като недоносените бебета. Така, ми в момента лека по лека държавата отстъпва позициите си и те започват да преминават в частните това болници. Това лошо ли или е хубаво? Това е лошо, защото не всеки може да си позволи необходимите инвестиции, да, за това нещо. Точно. Добре, освен това, ето, вижте какъв, нали, парадокс. Държавата, особено, нали, сега в новото правителство на господин Борисов, казаха, инвитро няма ограничение. Колкото трябва, толкова. Обаче инвитрото води до увеличаване процента на недоносените деца. И ако ние не дадем и за недоносените, ще имаме проблем. Това дали не е всъщност невъзможна задача за Москов и за това правителство? Да се въведе ред, значи, в Авдиевите обори. Ако се абстрахираме от лични взаимоотношения, от партийни взаимоотношения, а здравеопазването стане наистина приоритет на, да не казвам думата консенсус, а на
разбирателство между отделните партии може да го направи. Има ли такива индикации? Индикации има такива. Въпросът е дали няма това нещо да се промени. Ето, например, във Франция всички решения за здравеопазването, кардинални решения, се взимат с квалифицирано мнозинство. Много набързо. Обещахте един вид и най-важното вашето мнение по голямата тема корпоративна банка. С по едно изречение. Корпоративна банка... Само, кой ще финансира този прекрасен вертолет? Значи, ще бъде финансиран от оперативна програма безопасност от Европа и само 15% от Министерството на здравеопазване. Кога ще бъде? Аз се надявам до няколко месеца. Добре. За корпоративна банка, вашия поглед... Корпоративна банка, процесът, аз съм го казал и друг път. Какво говорим за нали, пари за здравеопазване? За една година здравеопазването отиват около 3 милиарда и 200 милиона. Загубите на държавата от корпоративна банка са 3 милиарда и половина. Тоест, нека политиците така да работят и да стане така, че да няма случай като корпоративна банка и да не мислят за здравеопазването. Защото... Ако бяха спестили тези пари, нямаше да говорим въобще за никакви средства. И още нещо искам да кажа. Преди 4-5 години имах в Райфайзен теглих един заем и всичко наред, нали, отговарям всичко условено накрая, самата банка поиска да застраховам заема. Тоест, ако аз не го плата, застрахователната компания да го върне. Защо кредитите в корпоративна банка не са застраховани? Отговорът е ясен. Така, и накрая нещо, което ми се иска, нали, българският народ е много изобретателен и остроумен. И анекдота, който чух днеска, всъщност, както... Много накратко. Съвсем накратко. Министерски съвет, първо заседание, минава, господин Борисов стои на стола след заседанието, пий чай от мента и глок за релаксация. Влиза шефа на охраната и казва: извинете, господин Борисов, обаче голям проблем. Какъв проблем? Ами казва, двама души правят любов в асансьора. И са от реформаторския блок. Борисов за момент се замисля и казва: остави ги, те майче са единствените, които се обичат там. Бих искал да подчертая, че това е и в тон с анекдотите, които си размениха. Разбрах. Добре, много ви благодаря. Генерал Стоян Тонев, бив шеф на Военно-медицинска академия и сега депутат от ГЕРБ.